Здравейте, приятели! Права колонка за сряда само с 4 мача 21,96, почти 22 коефициент. Явно съм подбрала мачове с доста по-височки ставки. Нека да започваме. Реал с Ират Майорка единица 1,56. Това е най-низкия коефициент. Смятам, че тук единицата а, няма какво да коментираме. Кадис срещу Бетис, гол-гол, 2-0-5. Юнион Сейнт срещу Гент, матч от белгийското първенство, единица на 2.15. Домакините са в доста добра форма, 13 гола вкараха в последните си 3-4 мача и QPR срещу Карди в единица на 2.13. Куинс Парк загубиха последния си матч и според мен трябва да спечелят на всяка цена. Само на една точица са от върха. Смятам, че ще го направят 21.96 от 4 мача.